очі, честь і слава, і здигаме ръце към Теб, обичаме Те, Татко наш, отдаваме Ти почит, чест и слава, и стигаме ръце към Теб, обичаме Те, Татко наш, велик си Ти, чудеса извършваш Ти, няма никой като Теб, няма никой като Теб, велик си Ти, чудеса извършваш Ти, няма никой като Теб, няма никой като Теб. Отдаваме Ти почит, чест и слава, и стигаме ръце към Теб, обичаме Те, Татко наш, отдаваме Ти почит, чест и слава, и стигаме ръце към Теб, обичаме Те, Татко наш, велик си Ти, чудеса извършваш Ти, няма никой като Теб, няма никой като Теб, велик си Ти, чудеса извършваш Ти, няма никой като Теб, няма
Великий Боже, гледом световете, създадени от Твоята ръка. Кога се взирам в Твоите творения, що с мъдрост управляваш всякога. Тогас възстом извиквам, Боже мой, велик си Ти, велик си Ти. Тогас възстом извиквам, Боже мой, велик си Ти, велик си Ти. Щом вдигна поглед към простора звезден, с безбройните светящи светила, и денем видя слънчев лъч небесен, разливаш времом чудна светлина. Тогас възстом извиквам, Боже мой, велик си Ти, велик си Ти. Тогас възстом извиквам, Боже мой, велик си Ти, велик си Ти. Когато Словото Твое прочитам, за Твоите велики чудеса, и как народ да свой си ръководил, наказвано и любил всякога. Тогас възстом извиквам, Боже мой, велик си Ти, велик си Ти. Тогас възстом извиквам, Боже мой, велик си Ти, велик си
Все Богесарме, милостиво, харикмане, деблахе обе, молина ту дебла, все Богесарме, милостиvo, харикмане, деблахе обе, Кайтеринево, si debla podpari, žalostivo, milostivo, debla sinjantu, Kajterinevo, si debla podpari, žalostivo, milostivo, debla sinjantu. Mogita Janet, debla vinali, canapera, canaroba, debla tu Janet, prostima che debla, kai tu taropera. Toro slovo, tebi ljubov, te blažana, kaj tebi milo, si debla podpari, žalostivo, milostivo, debla sinjantu, kaj tebi milo, si debla podpari, žalostivo, milostivo, debla sinjantu.
се всички от те, да имаме семейна среща, всеки час и всеки ден. От тази борба под небесна, нуждаят се всички от те, да имаме семейна среща, всеки час и всеки ден. Сила дай, Твоята църква, Исусе. Сила дай, любов ти дай. Сила дай, Твоята църква, Исусе. Сила дай, любов ти дай. Небо обещал си, ще бъде с нас до века. Душите ни в теб се надеят, в тебе ни е радостта. Знаем от Него обещал си, ще бъде с нас до века. Душите ни в теб се надеят, в тебе ни е радостта. Сила дай, Твоята църква, Исусе. Сила дай, любов ти дай. Сила дай, Твоята църква, Исусе. Сила дай,
искам да живея, само с Него искам да вървя. Цели път живота не намира, само Той излъчва светлина. Цели път живота не намира, само Той излъчва светлина. Планини, гори, поля, долини, аз съзирам в Неговата длан. Ако Той не беше мой родител, аз не бих достигнал Ханаан. Ако Той не беше мой водител, аз не бих достигнал Ханаан. Защитаваме, когато страдам, и подслони дава всеки ден. С любов ме вдига, като падам, и утеха жива е за мен. С любов ме вдига, като падам, и утеха жива е за мен. Аз при Него искам да почивам, Той храна и радост е за мен. С благодарност всичко Му предавам, и с цяло съм освободен. С благодарност всичко Му предавам, и с цяло съм освободен. Тъмна нощ сега е на земята, Той ни кани с любов и мир. Знам, че с Него само ще живея, на небесен чуден вечен мир. Знам, че с Него само ще живея, на небесен чуден вечен мир. Слава на Бога! Нека Бог да ни благослови. Вярвам, че всеки един от нас има на телефона си и Фейсбук. И тази седмица беше така на седмица на изобличения, на отрубване на църкви, на пастори, на велики чудеса от служители. Мисълта ми е, че хубаво е, че имаме фейсбуци, но да ги ползваме за благословение. Не за изобличение на брати и на сестри, на пастори и най-вече на църкви. Защото знаем и Словото, и Бог казва, ако бъркаш, ако некой направи нещо, но ние най-малките все едно да ми бръкнат зеницата на окото.
Така че Бог е Той, който ще съди пастори, служители, църкви. Много грозно се получи с един пастор. Криво ли го разбраха, водеше една женица там молитва. И после така се включиха братя и взеха да го нападат. Обаче пастора нямаше нещо такова предвид да иска прошка. Тая жена, баща и първо се говореше, че бил починал. Но всъщност му каза, че баща е жив, а пастора имаше предвид. Петър. Да, пастора имаше предвид жената да му даде прошка, да се спусти, да. А не примерно, че Пламен Петров е отшъл от името на да иска прошка. И стана цялата седмица. На нас и вярващите това нещо не ни изнася. А какво да кажем хората, които не са вярващи, които не са християни, не са евангелисти? Ами православни или такива, които въобще не са вярващи. Такива хора не би долената църква. Ще кажат, какво става? Какви са тия хора? При тях ли дигаме? Какъв е това техния път? Пак така беше поканен един служител в една църква. Сега дали е антихрист, дали това нещо наистина се случва, по Библията го има описано, наистина неговите действия са малко странни. Тия хора много се кръчат, много се пукат, подскачат, въртат се, реват, ръмжат. И това се случва в Фейсбук, в медиите, не в църквата, между вярващите. А това нещо се излъчва по целия свет. Хората го гледат и той е ръкомаха. Обаче ние не трябва да ги отричаме тези неща. И Словото казва, пророчества, дар били са, да не ги отричаме. Защото не знаем това дали наистина е от Бога. Може да не го приемаме, както примерно я не го приемам, това лично на това брат, но това си е мое мнение. Може да не го приемаме, но не трябва да даваме повод за осъждение, за такива неща, да стават отдувания, да се включваме на живо, да почваме да коментираме и да ни слушат вярващи и невярващи. И да почне да се хули Божият пример. Почват секти и тем подобни чудески всички. Защото това са признаци, които се случват и са описани в Библията, че ще има много такива лъжеучители, лъжепастори, ще връщат чудеса и знамения. И това нещо е описано в Библията и го дават като преход към последното време. И Бог казва, но това не са последните времена. Последните времена са, когато след малко ще четеме, но е път към последното време. И ние наистина се намираме в последното време и нито осъждението към братя или към пастора или към църквата, нито завистта, нито лъжата, нито парите, примерно ако си богат, няма да спасат. Ако си беден, бедността също няма да спасат. Важното е, ако дойде последното време, ние как ще се намерим пред Господа, дали сме готови. Ако утре, ако нощта дойде сега, тая нощ, ако Исус дойде, ние готови ли сме? Сигурни ли сме, че Бог ще ни вземе победа? Или разчитаме само на милостта на Господа, както всеки един от нас е? Лично и я разчитам на милостта. Не съм готов. Въпреки, че живеем последно време. Но Бог изрично ни предупреждава на много места в Библията, които ще бъдат спасени. И
Трябва да спреме да разчитаме на милостта на Господа като крайна мярка на спасение, ами да почнем да си четеме Библията и да си сверяваме часовниците по Библията, не по светския часовник в страната или по BTV, като почнат новините да се сверяваме часовниците, ами да сверяваме тук тези часовници. Нашето поведение и нашия начин на живота, дали обърнем на Бога. И какво е поръчението, като Исус казва, както мене Отец изпрати, така аз изпращам вас. Предния път това говорихме. Отец изпрати Исус тук да се роди като човек, да живее като човек, да умре като човек, да възкръсне като Бог. И през живота си тук на земята, да използва живота и времето му тук на земята, да ни покаже пътя, истината и живота, къде е спасението. Това му беше мисията, да благовества. Така Исус изпраща нас в света. Ако ние не вършиме волята на Бог, поръчението тогава трябва да го задраскаме в Библията. Това там, където пише, както Отец изпрати мене, така аз изпращам вас. И предизвиквам всички, верно, трудно ни е, имаме си ангажименти, сега пък вирус ни налегна, нека Бог да ги смъмри в името на Исус. Но сутрин или вечер, поне по едно стихче. Библията не само е средство за спасение, Библията е средство за умиване и за очистване. Преди бях дал пример с една кошница, една жена постоянно е топила водата, топли вади. И една друга жена питава, какво правиш? И примерът е, че Божието Слово е така. Божието Слово влиза в нас. И влиза до такива дълбочини, които ние не знаеме. И почва да работи вътре, да ни очиства. Ако не четеме Библията или не слушаме Божието Слово, вярата ни напуска. Човешкото почва да се връща в нас. Така е устроена плътта и толкова е силна плътта, когато духът в нас е немощен, че при най-малкото отклонение, при най-малката съблазън, и ние се връщаме в света. Дори някой брат да ти каже нещо, да те нагруби, в тебе се поражда, не знам точно, поражда се едно такова чувство на презрение, на презрение. Дойде ли това чувство, стане човек от тебе. От тебе. Вместо да кажеш, брат ми, Бог да те благослови. И да си отминеш с любов. Но хора сме. Бориме се. Ще прочетеме от Матей 23 глава. Малко не съм много зачетане, но малко повече искам да четеме, отколкото да разсъждаваме, понеже всяко наше разсъждение може да е грешно, а всяко Божие Слово, прочетено и чуто, няма как да е грешно. Моите разсъждения можат да подведат църквата. Божието Слово не може да подведе църква. Може да я насърчи и да я води към спасение. Даже бях предложил отпреди
нали, още не сме взели решение, не сте казали, ако искате да почнем да четеме Библията, нали, Новия завет от началото, за да може всеки един да премине през Словото. Въпреки, че сигурен съм, че всички от вас сте чели Словото много повече от мене, но през моя кратък опит съм установил, че едно стихче, колкото и пъти да го четем, толкова и пъти виждам и разбирам различни неща, различни теми. Така че от тази малка книга е описан целият живот на Исус, на апостолите, но, пак казвам, всеко едно стихче говори не само за конкретната глава, говори за цялата Библия. За да се хванеш точно на един определен стих, ти трябва да знаеш, че това нещо го има потвърждение на още 3-4 глави и дават 3-4 различни примера. И затова сега ще четем от 23 глава на Матей. Тогава Исус заговори на народа и на учениците си. На мястото на Моисей са седнали книжници и фарисеите. Затова всичко, което ви заръчат, правете и пазете, но според делата им не постъпвайте. Това в ДВК говорихме за тия братя, които ги обсъждаме и казваме, тия са такива. Щом ти говори Божие Слово и ти чете Божие Слово, приемай. Но делата му, начина на живота му не върши. Остави го. Бог ще се оправи с него. На тебе той ти говори Божие Слово. Това приемай. Понеже говорят да не вършат. Но според делата им не постъпите, понеже говорят да не вършат. Защото отвръзват тежки и непоносими бремена и ги налагат върху плещите на хората. А самите те не искат даже с пръст да ги побутнат. А вършат всичките си дела, за да ги виждат хората, защото разширяват филактериите си и правят големи полите на дрехите си. И обичат първото място при обущенията и първите столове в синагогите. И поздравите по празниците, и хората да ги наричат учители. Но вие не наричайте себе си учители, защото един е вашия учител, а вие всички сте братя. И когато на земята и никого на земята не дейте нарича свой отец, защото един е вашия Отец небесни. Не наричайте себе си и наставник, защото един е вашия наставник Христос, а по-големия между вас нека ви бъде служител. А който възвисява себе си, ще се смири, и който смири себе си, ще се възвиси. Многокло на вас, книжници и фарисеи, лицемери, защо затваряте небесното царство пред хората? Понеже самите вие не влизате, нито оставяте желаящите да влязат. Горко на вас, книжници и фарисеи, лицемери, защото изпояждате домовете на вдовиците, дори и когато за показ по-дълго се молите, за това приемате по-голямо осъждение. Горко на вас, книжници и фарисеи, лицемери, защото обикаляте море и суша, за да направите един човек прозелит, и когато стане такъв, правите го рожба на пъкъла, 2 пъти повече от вас. Горко на вас, слепи водачи, които казвате, ако някой се закълне в храма, не е нищо, но ако някой се закълне в златото на храма,
задължава се. Безумни и слепи, че кое е по-голямо, златото или храмът, който е светил, или храмът, който е светил златото. Казвате още, ако някой се закълне в ултара, не е нищо, но ако някой се закълне в дара, който е върху него, задължава се. Безумни и слепи, че кое е по-голямо, дарът или ултарът, който освещава дара. И така, който се закълне в ултара, заклева се в него и във всичко, което е върху него. И който се закълне в храма, заклева се в него и в онзи, който обитава в него. И който се закълне в небето, заклева се в Божия престол и в онзи, който седи на него. Горко на вас, книжници и фарисеи, лицемери! Вижте колко пъти им казва лицемери! Защото давате десятък от джоджана, копара и кимиона, а сте пренебрегнали по-важните неща на закона, правосъдието, милостта и верността, но тези трябваше да правите, а не онези да пренебрегвате. Слепи водачи, които пресеждате комара, а камилата поглъщате. Горко на вас, книжници и фарисеи, лицемери, защото почиствате външността на чашата и блюдото, но отвътре те са пълни с грабеж и насилие. Слепи фарисейно, очисти първо вътрешността на чашата и блюдото, за да бъде външността им чиста. Горко на вас, книжници и фарисеи, лицемери, защото приличате на варосани гробници, които отвън изглеждат хубави, а отвътре са пълни с мъртвешки кости и всякаква нечистота. Също така и вие отвън изглеждате на човеците праведни, но отвътре сте пълни с лицемерие и беззаконие. Горко на вас, книжници и фарисеи, лицемери, защото зидате гробниците си на пророците и поправяте гробовете на праведните и казвате: ако ние бяхме живели в дните на бащите си, няма да станем техни съучастници. Проливането на пророците, с което свидетелствате против себе си, че сте синове на онези, които избиха пророците. Допълнете и вие мярката на бащината си вина. Змии, рожби ехидни, как ще избегнете осъждението в пъкъла? Затова, ето аз изпращам до вас пророци, мъдреци и книжници. Едни от тях ще убиете и ще разпънете, други от тях ще биете в синагогите си и ще ги гоните от град в град, за да дойде върху вас цялата кръв на праведниците в полята на земята. От кръвта на праведния Авел до кръвта на Захария, Варахливия син, когото убихте между светилището и олтара. Истина ви казвам, всичко това ще дойде върху това поколение. Иерусалиме, Иерусалиме, ти, който избиваш пророците и с камъни убиваш пратените до тебе. Колко пъти съм искал да събера твоите чада, както кокошка прибира пилетата си от крилата си, но не искахте. Ето вашия дом се оставя пуст, защото казвам ви, от сега няма вече да ме видите, докато не кажете: благословен е, който иде Господното име. И като излезе Исус от храма и си отиваше, учениците му се приближиха да му покажат зданията на храма. А той им отговори: виждате ли всичко това? Истина ви казвам, тук няма да остане камък върху камък, който да не се срине. И когато седеше на Елеонския хълм, учениците дойдоха при него насаме и казаха: кажи ни, кога ще бъде това и какъв ще бъде белегът на пришествието и на свършека на века? Исус им отговори: пазете се да не ви заблуди някой, защото мнозина ще дойдат в Мое име, като кажат:
аз съм Христос и ще заблудят мнозина. И ще чуете за войни и военни слухове, но внимавайте да не се смущавате, понеже тези неща трябва да станат. Но това не е още край. Защото ще се повдигне народ против народ и царство против царство. И на разни места ще има глад и трусове. Но всичко това ще бъде само началото на страданието. Значи наистина в света се случват тия неща с лъже. Защото много мнозина ще дойдат в Мое име, ще кажат, аз съм Христос и ще заблудят мнозина. Виждаме ги тия неща постоянно с братя, по служения, правят се на велики, молят се, изцеряват, или поне се правят, че изцеряват. Някои па се правят, че са получили изцерение. Една жена, пътувам с нея за Пловдив, мисля, че беше, и използвах в момента да й говорим за Бог. И най-интересното беше, че жената е вярваща. Но това, което ми го каза, там не ми хареса. Молил се един брат на нея, вика, моли се, вика, всички падат, вика, ама я не падам. Вика, и то се моли, вика, ама я не падам. И вика, се моли, и вика, мен ми стана удобно. Вика, зехта паднах. И аз се чудех какво да отговорим, не знаех какво да кажа. Но, нали, това потвърждава, че наистина се случват такива неща. Бог не се молеше по един час, по един ден, или така, иди си, сестра, ние сме се молили, молитвата действа, като си идеш обази, ще правиш. Не, Бог изцеляваше на момента. Стани, ходи, прогледни, изумни очите си. Еди къде си? Ноя с гаса, къде падна горе на земята, смъмра го. И край, нито кротко, нито е викал, нито се е събличал, нито е помаха, нито прави фу. Две думи, так. С апостол Петър, как беше? Хората се надяваха, че ако минат до сянката му, само да минат, и сянката ги изцеляваше. Петър даже не е изнаел. Но помазанието на Бога е било на него. Плащениците на Господа, помазанието е било там. И там си е завинаги. Както пастора помазва кръпичката и я носиме при болен, това помазание дали трае 2 часа или 5 дена. Бели брат ми бържи, що помазанието ще изчезне. Не. Бог го е дал. Както дава духа си, както дава дарбите, както дава спасението, Бог го е дал. Важното е ние да го вземем. Както изцелението, така и спасението, така и помазанието. Ако ние с думи искаме, ама с сърце и душа не искаме, сърцето ни е на друго место, по банката или некъде при някакво сгодна кака, няма да има помазание, няма да има благословение, няма да има нищо от това дом. Казва Словото. И това, което има, и това ще му се вземе. И тук надоле продължаваме да четем. Но всичко това ще бъде само началото на страданието. Тогава ще ви предадат на мъки и ще ви убият. И ще бъдете намразени от всички народи заради моето име. И тогава мнозина ще се съблазнят и един друг ще се предадат.
и един друг ще се намразят, и много лъжепророци ще се появят и ще заблудят мнозина. И понеже ще се умножи беззаконието, любовта на мнозинството ще охладнее. Но който устои до край, той ще бъде спасен. И това благовестие на царството ще бъде проповядвано по целия свят за свидетелство на всички народи. И тогава ще дойде краят. Затова, когато видите мерзостта, която докарва запустение, за която говори пророк Данаил, стояща на святото място, който чете, нека разбира. Тогава онези, които са в Юдея, нека бягат по планините. Който се намира на покрива на къщата, да не слиза да взема нещата от къщата си. И който се намира на нивата, да не се връща назад да взема дрехата си. А горко на бременните и на кърмачките в онзи ден. И се молете да не се случи бягането през зима или съботен ден. Защото тогава ще има голяма скръб, не бивала от началото на света до сега и каквато няма да има. Ако не се съкратяха онези дни, не би се избавил нито един човек, но заради избраните от тези дни ще се съкратят. Тогава, ако ви каже някой, ето, тук е Христос или там е, не вярвайте, защото ще се появят лъжехристи и лъжепророци, които ще покажат големи знамения и чудеса, така че да заблудят, ако е възможно, и избрани. Ето, предсказах ви. И така, ако ви кажат, ето той е в пустинята, не излизайте. Или ето той е във вътрешните стаи, не вярвайте. Защото, както светкавиците излиза от изток и се вижда до запад, така ще бъде пришествието на човешкия син. Където бъде трупът, там ще се съберат орлите. А веднага след скръбта на онези дни, слънцето ще потъмнее, луната няма да даде светлината си, и звездите ще падат от небето, и небесните сили ще се разплакат. Тук вече виждаме кога е края на света. Като почнат звездите да падат, луната да не свети, това е вече край. Нема лъжепророци, нема лъжехристи, никой не може да свали звездите от небето. Тогава ще се яви на небето знамението на човешкия син. И тогава ще заплачат всички земни племена, като видят човешкия син, идващ на небесните облаци с сила и голяма слава. Ще изпрати своите ангели с гръмогласна тръба и те ще съберат избраните му четирите ветрища от единия край на небето до другия. И научете притчата от смокинята. Когато клоните й вече омекнат и развият листата, знаете, че лятото е близо. Също така и вие, когато видите всичко това, да знаете, че той е близо при вратата. Истина ви казвам, това поколение няма да премине, докато не се сбъдне всичко това. Небето и земята ще преминат, но моите думи няма да преминат. А за онзи ден и час никой не знае, нито небесните ангели, нито синът, а само Отец. И както стана в неговите дни, така ще бъде пришествието на човешкия син. Защото, както и в онези дни преди потопа, ядеха и пиеха, женеха се и се омъжваха до деня, когато Ной влезе в ковчега. Значи виждаме, че и преди нас е имало свършен край на света. Потопа, Ноевия ковчег. И тогава е говорено за Бог. Но хората не са искали да слушат. Ной строи ковчега 100 години. 100 години
не е спирал да говори за Бог и за спасението. Никой, нито един не му повярва. Никой не иска и всеки му викаше: в пустинята правиш кораб. Всички го подиграваха, но видяхме, като се свършиха дните, като изминаха тия 100 години, заваля дъжд, 40 дни и 40 нощи, и дойде свършиха на света. Така и сега по наше време. Бог ни е дал толкова много време, 2000 години вече говориме за Божието царство, за Бог, за любовта на Бог. Но виждаме, че, как се казваше там, мнозина са призвани, малцина са избрани. Не на всеки му се иска у неделя да е тук 2 часа, като може да си окръчмата, да си пие ракийката, салатката и да вика: аз вервам. Познавам такъв човек. Моят брат беше такъв човек. И вика: брат ми, аз вервам в Господ. И аз се му обяснявах: брат ми, не е така. И се му говорих: брат ми, не е така, не дей така, не дей така, не дей така. Но брат ми не ме слуша. Знаете случая с моя брат, какво се случи, и сега в момента пак е в болницата. Но сега вече осъзнава. Но благодарение на Бог, че му се е открил очи в очи, видял тунела, видял светлината и вика: беше много, вика, се чувствах много добре. Вика: много беше. Я му викам: брат ми, Бог ти се е открил. Бог ти потвърждава, крайно време е вече да минеш на отсрещния брег. Никой не ти слага примка на шията или цип на устата или перде на очите. Но трябва да знаеш защо живееш и по какъв начин да живееш. Защо Бог ти дава всеки ден да си отваряш очите. Защото както в тези дни преди потопа ядеха и пиеха, женеха се и се омъжваха до деня, когато Ной влезе в ковчега, и не усетиха, докато дойде потопът и завлече всички, така ще бъде и пришествието на човешкия син. Тогава 2 ще бъдат на нивата, единият ще бъде взет, а другия ще бъде оставен. 2 жени ще мелят на мелницата, едната ще бъде взета, а другата ще бъде оставена. Затова бдете, защото не знаете в кой ден ще дойде нашия Господ. Но това да знаете, че ако стопанинът на дома би знаел в кой час ще дойде към децата, би бдял и не би оставил да му подкопаят къщата. Затова бдете и вие, бъдете и вие готови, защото в час, в който не мислите, човешкия син иде. И така, кой тогава е верният и разумен слуга, когато господарят му е поставил на домашните си слуги, за да им дава храна на време? Блажен е онзи слуга, чийто господар, като си дойде, го намери, че прави така. Истина ви казвам, че ще постави на целия си имот. Но ако онзи слуга е зъл и каже в сърцето си: господарят ми се забави, и той почне да бие служителите си и да яде и пие с пияниците, господарят на онзи слуга ще дойде в ден, когато той не го очаква, и в час, който той не знае. И като го подложи на сурово бичуване, ще определи неговата участ с лицемерите. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. Тогава небесното царство ще се оприличи на 10 девици, които взеха светилниците си и излязоха да посрещнат младоженеца. А от тях 5 бяха неразумни и 5 разумни. Защото неразумните, като взеха светилниците, не взеха елей със себе си, а разумните, заедно с светилниците си, взеха и елей в съдовете си. И докато се бавеше младоженецът, дрямко обхвана всички и заспаха.
а посред нощ се нададе вик: ето младоженецът идва, излизайте да го посрещнете. Тогава всички онези девици станаха и приготвиха светилниците си, а на разумните казаха на разумните: дайте ни от вашия лей, защото нашите светилници угасват. Наистина ще бъде така. Като дойде края на света, много вярващи ще се втурнат към Исус, но заедно с тях ще се втурнат и невярващите, защото тогава ще видят, че Бог наистина съществува и ще повярват, но спасение за тях няма да има. Тогава всички онези девици станаха и приготвиха светилника, а на разумните казаха на разумните: дайте ни от вашия лей, защото нашите светилници угасват. А разумните отговориха: да не би да стане, да не би да не стигне и за нас, и за вас. По-добре идете при продавачите и си купете. А когато те отидоха да купят младоженецът пристигна. И готовите влязаха с него на сватбата и вратата се затвори. После дойдоха и другите девици и казаха: Господи, Господи, отвори ни! А той отговори: истина ви казвам, не ви познавам. И така, бдете, защото не знаете нито деня, нито часа, в който човешкият син ще дойде. Защото ще стане, както когато един човек при тръгването си за чужбина свика своите слуги и им предаде имота си. На един даде 5 таланта, на друг 2, на трети 1, на всеки според способността му, и тръгна. Веднага този, който получи 5 таланта, отиде и търгува с тях и спечели още 5 таланта. Също и този, който получи 2, спечели още 2. А този, който получи 1, отиде, изкопа дупка в земята и скри парите на господаря си. След дълго време дойде господарят на тези слуги и поиска сметка от тях. И когато се приближи този, който беше получил 5 таланта, донесе още 5 таланта и каза: Господарю, ти ми даде 5 таланта. Ето аз спечелих още 5. Господарят му каза: хубаво, добър и верен слуго. Над малкото си бил верен, над многото ще те поставя. Влез в радостта на господаря си. Приближи си този, който беше получил 2 таланта и каза: Господарю, ти ми даде 2 таланта. Ето спечелих още 2. Господарят му каза: хубаво, добър и верен слуго. Над малкото си бил верен, над многото ще те поставя. Влез в радостта на господаря си. Тогава се приближи и този, който беше получил 1 талант и каза: Господарю, аз те знаех, че си строг човек, жънеш където не си сял и събираш където не си пръскал. И като се оплаших, отидох и скрих талантите ти в земята. Ето имаш своето. А господарят отговори: лукав и ленив слуга. Знаел си, че жъна където не съм сял и събирам където не съм пръскал. Ти поне трябваше да внесеш парите ми при банкерите и когато си дойда, щях да взема своето с лихва. Затова вземете от него таланта и го дайте на този, който има 10 таланта. Защото на всеки, който има, ще се даде и той ще има в изобилие, а от този, който няма, от него ще се отнеме и това, което има. И този безполезен слуга хвърлете в тъмнината отвън. Там ще бъде плач и скърцане на зъби. Тук виждаме, че Бог ни е дал пример с талантите. Талантите са пари. Едно време така са ги, всякога при нас е лев, и от другите евро. Тогава талантът е бил пари. И виждаме, че Бог при тръгването си за чужбина
свика своите слуги и им предаде имота си. Исус при тръгването си остави имота си на нас. Остави имота си на апостолите. На тях предаде всичко. Благовестието, всичко остана за апостолите. Дарбите, всичко беше от тях. Даваха ги на който искат, с каквато мяра искат. И виждаме, тук можем да направим връзка с талантите. Бог ни е дал дарби. Тия дарби ние трябва да практикуваме с тях. Трябва да работим с тях. Да не ги заравяме в песъка и да кажем накрая: Господи, ето ние пазиме дарбата, вземи си я. Защото ще бъде. А този безполезен слуга, хвърлете го в тъмницата отвън и там ще бъде плач и скърцане на зъби. Ще бъдем изхвърлени. Безполезни сме. За какво Бог ни е призвал? За какво ни е дал таланти? Дал ни ги да можем да служим един на друг. Чрез тия таланти ние да можем да съществуваме, да можем да стигнем до истината. Има таланти не само на изцеление. Ние сме се втурнали в тия таланти на изцеление. Не е само това. Има благовестие. Има, как казва апостол Павел, тогава ставаше въпрос за езиците. Нали, аз бих желал вие всички да говорите на езици, но ставаше въпрос за таланта, за пророческата дарба. Има дарби на пророчество. Бог директно говори на брата, на сестрата. Сестрата става от църквата и казва: откри ми се, еди какво си, еди какво си, еди какво си, за назидание на църквата. Затова трябва да работим с тия таланти. Както и парите в днешно време. Парите стоят ли? За нищо не става. Парите са направени да се въртат, за да може да работят. Така са и талантите. Така са и дарбите. Ако ние не работим с тия дарби, всичко загива. Всичко загива. И не трябва, примерно, да гледаме само големите дарби. Има толкова различни дарби. Дарби на помагане, дарби на увещаване. Хиляди дарби има, които са също много важни. Не знаеш в кой момент, брат или сестра, ще дойде, ще ти подаде ръка, ще ти каже две думи. И ти ще се върнеш на правия път. Това са много важни неща. Затова, по принцип, това, което го четем, може да се направят две-три теми. Обаче, ако прекъснем, се губи смисъла. И затова ще четем още много малко, кратко още. А когато дойде човешкия син, славата си и всички святи ангели с него, тогава ще седне на славния си престол и ще се съберат над него всички народи и ще ги отлъчи един от друг. Както овчарят отлъчва овцете от козите и ще постави овцете от дясната си страна, а козите от лявата. Дано да бъдем овце, да не сме кози. Тогава царят ще каже на тези, които са от дясната му страна: елате вие, благословени от мой Отец, наследете царството, приготвено за вас от създанието на света. Защото гладнях и ме нахранихте, ожаднях и ме напоихте, странник бях и ме прибрахте, гол бях и ме облякохте, болен бях и ме посетихте, в тъмница бях и ме споходихте. Тогава праведните в отговор ще му кажат: Господи, когато те видяхме гладен и те нахранихме, или жаден и те напоихме,
И когато видяхме странник и те прибрахме, или гол и те облякохме. И когато видяхме болен или в тъмница и те посетихме. А царят ще им отговори: истина ви казвам, понеже сте направили това на един от тези най-малките мои брати, на мене сте го направили. Ето тук виждаме и Словото потвърждава моите думи преди малко, че малките неща, които ние ги пропускаме и не ги вършиме, а се стремиме към големите дарби, а всъщност те не са за нас. Той е кръст големия, не е нашия. Нашия кръст е там в дъното малкия. Не можем да носиме големия кръст. Бог дава на всеки толкова, колкото може да носи. Тогава ще каже и на тези, които са от лявата му страна: идете си от мене, вие проклети във вечния огън, приготвен за дявола и неговите ангели. Защото огладнях и не ме нахранихте, ожаднях и не ме напоихте. Странник бях и не ме прибрахте, гол бях и не ме облякохте, болен и в тъмница бях и не ме посетихте. Тогава и те ще отговорят: Господи, когато видяхме гладен или жаден, или странник, или гол, или болен, или в тъмница и не ти послужихме. Тогава той в отговор ще им каже: истина ви казвам, понеже не сте направили това на нито един от тези най-малките, той на мене не сте го направили. И ще отидат, и тези ще отидат във вечното наказание, а праведните във вечен живот. Бог да ни благослови. Видяхме, че нещата за спасение не са кой знае колко трудни. Да? Бог казва, кои неща, ако сме направили, ще влезем в небесното царство. Казва: нахранихте ме, облекохте ме, болен бях, посетихте ме, в тъмница бях, дойдохте. Ако на тези най-малките сме направили тия неща, на Бог сме ги направили. Затова нека да се устремиме гордостта, съблазънта, сребролюбието. Сега дали някой има някакъв бизнес, дали има успешен бизнес, дали с хиляди трудности бизнеса му някакво върви или въобще не върви. Ако ние, например, от един месец не сме отварали. Не върви. Сега зимата не върви. Няма народ. Няма продажби, не мога да се изкара само за това. Затова нека да се устремиме да показваме, дори да ни е трудно, да се устремиме към любовта и да показваме любов. Дори примерно някой да ни засегне, нека да премълчиме. Както и казва Словото, има начини, ако някой брат или сестра се греши и се стигне до изобличение, вземи още един брат с тебе, иди при него, поговорете. Ако не стане, вземи още един брат, двама идете, поговорете. Ако не стане, изобличи го през цялата църква, пред църквата, не пред Фейсбук, да гледа целия свет. Ако и тогава не се поправи, отлучете нечестивия. Бог е дал примери и начин на служение и на живот, който ние не като закон, но трябва да го спазваме, като пътеводител да ни бъде. Има между нас, брат Георги обича да използва една такава дума. Имаме тук кандидат богослов, стане да сподели нещо. Имаме време и за други брати имаме време. Заповедайте.
брати и сестри. С някои от вас се познаваме, с други не. Аз се казвам Давид. Приятно. Искам да поговорим за една тема, която се доближава до сегашната. Става въпрос за най-важната тема в нашия християнски живот. И това е темата за истинската любов. Подчертавам истинската любов. Всички търсим любов и търсим смисъл, цел в този свят. И в Библията намираме отговора това колко е важна тя. Апостол Павел, вдъхновен от Светия Дух, описва същността на тази истинска любов. Той говори за тази особена любов, която идва от Бога и променя с живота. В 1 Коринтяни ще разгледаме 13 глава, 1 до 3 стих. Ще чета и ще се опитвам да добавя. Ако говоря с човешки и ангелски език, а любов нямам, аз съм станал мед, която звъни, или кимвал, който дрънка. Тук става въпрос, че любовта в сърцата ни е по-важна от дори ангелските езици. Не казваме, че не са важни, но любовта е по-важна от тях. Какво искал да каже апостол Павел с това мед, която звъни? През първи век, пред входа на повечето езически храмове, имало голям гонг или чинели, които хората, идвайки пред храма, удряйки ги, за да събудят боговете, които са заспали, за да могат да чуят молитвите им. Тоест, ако се замислим, ако нямаме любов в душата си, то било толкова абсурдно, колкото да биеш един чинел, който да събудиш несъществуващ Бог. И боговете. Втори стих. Ако имам пророческа дарба и знае всички тайни на света и всичко, а нямам любов, нищо не съм. Има хора, с които сме се срещали най-вероятно, които са доста ерудирани, доста знаещи, но в един момент губят представа къде се намират и започват да си мислят, че са повече от всички останали. И ще обърна внимание на един стих, защото знанието възгордява, а любовта назидава. Библията не ни казва, че трябва да сме глупави и да не знаем, точно обратно, но не трябва и да губим любовта на сърцата си. И ако раздам всичкото си имане за прехрана на сиромасите и ако предам тялото си на изгнание, а любов нямам, каква полза? За някои от нас знаем какво е да нямаме и когато и това малкото го нямаме и го дадем, знаем каква е цената на това. А има хора, които притежават милиони и въобще не им се дава. Но дори и да го дадат, а нямат любов в сърцето си, нямат полза. Любовта трябва да е дълготърпелива. Бог ни обича с неизмеримо търпение. Ако погледнем в Ефесяни, 4 глава, 2 стих, със съвършено смирение и кротост, с дълготърпение, както се търпите един друг с любов. Любовта трябва също така да е любезна. Истинската любов не е само търпение, но тя е активна. Нека следваме Христовия пример и бъдем любезни един към друг. В Евреи, 12 глава, 14 стих, търсете мир с всички и онова освещение, без което никой няма да види Господа. Истинската любов е без завист и гордост.
Любовта на Христос ни извежда извън завистта и гордостта. Тя не се съревновава, а по-скоро се радва на чуждите успехи. Не ламти за своето. Истинската любов не е самоцелна. Тя не търси благословията за себе си, а първо търси за другите. Любовта не мисли зло. Когато се ръководим от Божията любов, не се гневим лесно, не носим зло в сърцата си. Радва се на истината. Радва се, когато приема истината и нека и ние търсим и обичам истината в живота си. Любовта също е всепокривна. Вярва в истината, надява се на всичко, търпи всичко. Истинската любов е нещо, което издържа на всичко. Тя е постоянна и се укрепва във времето. Брати и сестри, нека търсим тази истинска любов, която е образ на Христос. Така ще бъдем свидетели на Неговата любов в сърцата ни. Някой брат да сподели нещо. Брат Борко. Брат Симо. Нещо за слава на Бога, нещо, което е на сърце, при сърце, нещо се е случило пред седмицата. Благодаря на Бог за моя дебе. Той е извън опасност, претърпя операция тази седмица. Моя съпруг се обади на брат Георги. Направи молитва и всички ние се молихме. Благодаря на Бог, че вече е извън опасност. Слава Богу. Дявола иска да не се хвали Божието име, но аз в името на Исус те го хваля. Не искам първото място, искам последното, пред Бог искам да съм първо място. Прощавайте ми, дявола не иска да се хвали Божието име, но аз в името на Исус ще го славя, защото Бог е за слава. Дявола ревнува и когато славиш Божието име. Знаете, защото бях в болница тази седмица. Но беше Божи план да отида там. Знаете, че една жена иска си Библия. Взехме тук Библия миналата седмица. Един стар човек на 90 години. Като го гледаш, ще кажеш на 70-80 години. Чуда за Бог. Тая жена му каза, говорите. Аз говоря. Тая жена говори. Аз говоря. В един от тази жена му говори така. Както се вика в влак. Отиват брутарки. Пример му дава. Това се свика пътят за София. Ти не пасаш истинския път и пасаш обратно за Видин. Кондукторът ти казва къде е пътя. Ти не пускаш кондуктора, пасаш кривия път. Бог ми дава мъдро, викам така. Тя ти каза по путки начин. Обърнете внимание, брати и сестри, думите, които Бог ги дава по духовен смисъл. Човек е учен и знае какво исках да му кажа. Не, Бог. Влака и силата Божия, казвам. Слиза до Брусарци. Пътя за София е истинският път, пътя за небесен Иерусалим. Пътя за Видин обратно към света. Кондуктора е Исус Христос. Билета да си купиш е Словото Божие. Той се дърне чува да казва, вие ме пребихте, вика тази нощ. Още повече. Докарах един човек. Боже, благодаря ти. Той човек беше номиран. Той вече взе да се губи говора. Жена му казва, че чува, че казва, утре ще ходя да скъпя в една вана много врела вода.
и казва така: махни се, не те искам, не те искам. Край, с него се борят двама ангела. Божият ангел и дяволският ангел за душата му, брати и сестри, обърнете внимание. Духовно си го мисли, пускай си го мисли. Бях сам, 7 легла болни и 3 придружител. 10 човека, сам бях в стаята, но не съм бил сам, защото Бог е бил с мен. По-човешки говоря сам. Обаждам се една сестра и казвам на тази сестра, подкрепи ме оттам, от вас. Аз се клоничих. Той човек не е познал Господа. Питам го: Краси, приемаш ли Исус? А още не съм ти скарал думата от устата. Той вика: да! Защото той вече видял кой се бори за душата му. С зор говори. Използвах момента, който още говори. С езика да се изповядва. Покава се пред Бог. Почна да се молиме. Той не знае какво е Библия, не знае какво е Алелуя. Той почна да пее: Алелуя, алелуя, слава на Христа! Тази песен, тази мелодия, която ние пееме тук, той не знае какво е това. Аз като чух тези думи да злият от устата му, голяма радост има на небето. Че един покаял човек се спасил. Бог оставя 99-те, които са вътре в кошарата. Се радва жената, заблудила се, която се намерила. Представете си, имате 100 овце. 99 са вътре в кошарата. Едната няма, търсиш да я намериш. Като я намериш, радва се много за тая, която си била изгубила. Така се радва Бог, когато една душа се покаява. Голяма радост имаше на небето. И той казва така на жена, защото утре ще къпи много вряла вода. Това беше вторник. Сряда сутринта ме списа от мен, вечерта той почива. Точно тогава, когато сте, да, аз набрах какво иска да кажа жена му, защото утре ще ходи с къпе вряла вода. Значи те утре ще се ходи. И точно така било. Ако не съм бил буден, ще да дам ответ за душата му. Ще да отговарям. Но благодаря на Бог, защото Бог ти дал победа. Сутринта един от този възрастния човек ми се бади, знаеш ли, вика, защото Краси почина, викам: да, разбрах, приеми Господ. Чети Библията. Ако имаш нещо, викам, да обади ми се. Прочети. Той е видял и повярвал в чудесата на Бога. Да се молим за този човек. И братя и сестри, Бог е верен и Бог е жив. Искате, казва, и ще ви се дава. Търсете, ще намерите. Но какво да искаме? Човешка слава, пари, богатство. Първо Царството Божие казва: търсете и ще намерите. И всичко друго казва, че ви се прибави. Цар Соломон не искал земното богатство, той искал мъдрост. Но поради това казва, че ти не си искал земното, аз си искал небесното. Аз ще ти дам и небесното, ще дам и земното. Бъдете благословени, братко, сестро. Бог беше отхвърлен, когато говорите истината. Говорете истината. И истината ще ви направи да бъдете свободни. Това наистина е така, за брат Горко. Имал е и други приключения по-големи в болницата. Даже се е молил за моя брат, намешали са се там някакви орда, изгонили са го. Но това всичкото Бог ни предупредил, че така ще се случва. Казва: аз бях гонен, ще бъдете и вие. Но нашето поръчение, брат ми, е да правим точно това, което ти си направил. Което е за слава на Бога. И Словото наистина се потвърждава в неговата случка, че дарбите са ни дадени за обща полза и да работим с тях. Дали че е дарба на изцеление, дали че е дарба на обещаване. Ето, този човек се е покаял, на другия ден е починал. Сега, дали Бог ще му го защите или не, човека се е покаял, и се е покаял истински, тогава вече разчитаме на милостта на Господа. Както беше и разбойникът на кръста. Разбойника се покая на кръста и Бог му каза: още днес ти ще бъдеш в рай. Въпреки че много християни изопачават това слово, иска да кажа, че казва:
казва това. Бъдеш в мен в рая, но не сега, некога. Но ние вярваме на милостта на Господа и разчитаме точно как е буквално словото. И казва, още днес ти ще бъдеш с мен в рая. Нужно ли е това изречение да го тълкуваме и да правим проповеди с него? Има ли някой друг нещо да каже за слава на Бога? Или някакви нужди за молитва, да се молиме, за църквата, да не отпада. Има ли подобрение от предния път? Има, да, и благодаря на Бога. Слава на Бога. И нещо друго искам да кажа. Некой, ако потиснат да прави добро, да отива примерно при някой брат или сестра, или да прави нещо добро, утре ще го направи. Не мислете, защото утре ще има нов ден за вас. Правете го сега. Да се молим, пак казвам, за църквата, за всички вярващи, за всички църкви да се молим. Да не се случват такива неща, да не подаваме ръка на лукавия, да има възможност да хули Божието име. Чрез църквата да се хули Божието име. Да се молим за тия братя, Бог да им дава мъдрост и любов в сърцата. Съда и съдилищата да оставим на Господа. Някоя детенце, кое ще бъде? Да завършим с молитва. Господи, благодарим Ти, че Ти даде живо слово да ни говори. Сега Те моля това живо слово да остане в нашите сърца, Господи, и да даде плод Боже. Не само да го слушаме, но и да бъдем изпълнители на Твоето слово, за да бъдем достойни за Теб. Сега Те моля за всяка нужда, Господи. Ти снабдявай, Боже мой. Ти, Боже, изцелявай, Боже. Ти премахвай всеки проблем, Господи. Ти давай мир и спокойствие. Моля Те за тези изказани нужди, за проблемите на тези хора, Господи. Ти бди над всеки един от тях, Господи. Ти успокоявай тяхното сърце, Боже. Ти им говори, Господи. Ако има нещо за поправление, Господи, или нещо, което искаш да им кажеш, Господи, или да ги изобличиш по някакъв начин, Ти им говори, Боже. Дали било тук, чрез братята, които говорят, или просто чрез дадена молитва или видение, или чрез сън, Господи. Ти ми говори, Господи. Моля Те за всяка неизказана нужда, дали било заради някакви ограничения или притеснения, които потискат дадения човек. Моля Те за тяхната нужда, Боже. Снабдявай всяко сърце, Боже, всяка нужда, всяка душа, Боже, така че да бъдем достойни пред Теб. Благодарим Ти, Исус. Амин. Явно в 9 часа познах, но ние не говорим. Да. Да, се потвърждава. Слава на Бога. Слава на Бога. Слава на Бога. Българката, къде си?
Миналия път ще да припадне. Викам, работиш на... Викам, говори цигански, пък не знаеш. Пък аз си мислим, че е българ. Правилно ли сте само това на български страни? Не си това да. Че идваш в Лиги да растат децата от църквата. Нека тръчат тук, да правят това си, няма страшно. А вчера това с дечицата там беше много интересно с тия чаши. Там до масичката си. Има такова да се Сложно се значи от тази. Ако ти трябва да ти донесем още една, две, я да видим. Другия месец. Ти си по-голем, ще ми добър. Не може. Вчера ти ни два на тренировъче. Сладки ли раздават? Какво? Оно се е запечатало. И че дойде време, когато се сети за това, което си чул. Ти не ми чак помня всичко. Знаеш какво прави, когато се съберем и има награда? Нали темата е за Бога, от тук, там